уважаеми дами и господа, разговора започна и той вече каним ви да се присъедините към нас, защото градуса на разговора на високо. Опитваме се да си обясним как този крал и тази кралица правят тези невероятни неща в Dancing Stars. Нашите шампиони, доктор Неделя Щонова и Атанас Мезичков, добре дошли. Здравейте. Добре заварили, здравейте. Така, ние всъщност... Рекламите ни прекъснаха, но ние започнахме да обясняваме вие как правите тези поддръжки. До там бяхме стигнали преди ефир. Просто нещо невероятно, хора. Нещо невероятно. На вас така ли ви изглежда? Да, на нас ни изглежда нещо невероятно. На мен ми иди да падна колене и да направя така. Я покажи какво ни показа преди малко Неделя. Какво имаш ти? Да, но не е естетично. А не е естетично, но е реално и е част от живота. Какво има на... Имаш един момент, в който имах 30 синини и контузии по тялото си. Това е от последното. Да видим. Тоест и зрителите да видят. Това е от финала от снощи. Ама не, стига грозно. Да, защото много сложна поддръжка. Първо нека да кажа нещо за поддръжките. Поддръжка, нали, аз през целия формат имах проблем с това нещо, защото поддръжка е да направя това. Взимам тази чаша, вдигам я тук статично и си я връщам обратно тук. А това, което ние правихме, ние танцувахме във въздуха, защото ти влизаш в поддръжката, в динамика, завършваш я красиво и излизаш от нея. Тоест това е танцуваш във въздуха, не само на пода. И е много сложно, много трудно е да го направя. Мен никога в живота не ми се е случвало, допреди да влезне в този формат, никога не съм... Презумно ми е минало. Ти си признаваш, че те е било страх. Много ме беше. А ти нарочно ми ги причиняваш всички тия неща. А, питай го, много ми интересува. Да, не. Защото това се превърна във вашия коронен номер. Вие заложихте изключително много на поддръжки в последните си танци. Очевидно беше мислено и търсено. Разбира се, стратегията е много важна в един такъв формат, когато журито те подкрепя в това, което можеш. Самото жури каза, извади това, което може Неделя. Това беше и стремежа ни в този формат. Поддръжките са едно от най-сложните неща всъщност в така танцовата хореография, защото сама по себе си някоя поддръжка може да бъде лесна за да я направим, но да излезем и да продължим да танцуваме от нея почти е невъзможно понякога. Ако Деси искаш, мога да ти покажа в ефир да направим една малка поддръжка, за да видиш как може да се стабилизираме след искаш това. Искаш да ми се зажие свят и да не мога нито един въпрос да задам. Айде, опитайте. Да. Айде сега, като ги слушаме тия неща. Колеги, къде да застанем? Ама, не прекалявай. Нали, смисъл, не прекалявам. Аз съм Неделя, много по-зле от Неделя, много преди да е. Искаш ли да пробваме поддръжката от финала ни, която е с краката? Моля! Слушай как сега. Стана? Този крак го даваш, този в мен, другия зад врата ми. Оттам те обръщам, стягаш тялото, държи се и сега обаче, когато те пусна, е много важно, ето, да се вижте. И ти можеш ли да продължиш? Да, браво! Браво! Леко продължавай! Заповядай! След това цялото нещо трябва да продължиш да танцуваш. Имаш още минута и 20 секунди. Аз в Dancing Stars, за разлика от тебе, не съм влизала, но факт е, че ми се зави свят, но факт е, че ме държеш здраво, за което ти благодаря. Много е важно в поддръжки да имаш стабилния партньор, който може да те задържи и да те върне към танца обратно. Хубавото е, че доктор Щонова, сега като малко се задъхва... от инерцията, която набрахме. Много е важно, че доктор Щонова успял, освен невъзможно трудните поддръжки понякога, да изпълни това танцово съдържание, което аз исках и което за мен е така достойно дори за хора, които се занимават професионално с спортни танци. Аз искам да попитам Неделя, как ти изтърпя Наско? Защото аз съм изумена от това, че ти си един изключително амбициозен, дисциплиниран и мотивиран човек. Да. А сега, докато ти говорихме с вас в рекламите, разбрах, че той е повече от тебе. Да, така е. От гледна точка на изисквания, което като комбинация На моменти струва... беше взривоопасно. На моменти това беше наистина взривоопасно. Ами първите ни 2-3 седмици бяха много трудни, защото той е толкова взискателен. Например, танцуваме нещо, правя нещо и той ми казва два такта си вън от музика, освен това го направи интуитивно добре, но хореографски не си пунктуална. И аз казвам, добре, два такта, интуитивно добре, но той ме връща, казва, връща, но хореографски не си пунктуална. Означава, че ние трябва съзнателно така да сме освоили движението, че да може интуитивно да го изпълним, но съзнателно да му предадем и емоцията.
Тоест, за да се оставим на емоцията в танца, ние трябва много пунктуално да си знаем нашата хореография. Някой на неделя да й казва какво да прави. Между другото, то живот въобще. Намери си майстора. Ти така ли го усещаш? Ами, на момента наистина ми вземаше тока, стапеше лагерите и всичко, което сети. И дори веднъж Иляна Раева ми попита, нали, официално. Ние знаем, че Наско е луд в креативния смисъл. Така. Но всички се чудим, нали, ти си лекар-невролог, защо му се връзваш на акъла? Ага. И около мен много хора са ме питали, защо му се връзваш на акъла? Защото той през всички... Нали, аз изпитвам респект и наистина преклонение пред това, което Наско направи за мен и за формата. И той наистина е една емблема и е прекрасен човек, прекрасен танцор. Аз научих много неща от него. Но в началото, аз за първи път го виждам този човек тук във формата. И нали, на мен, и той ми казва, сега, ти си автор и водиш само в твоето студио. Тук не си автор и водиш. Де си ти представя с някой ти каже... Не, аз си представям някой на тебе да ти каже такова нещо. И първо той ти казва, ти не си автор и водиш. Тук ще стане, каквото аз кажа. Нали, императивно. И аз сега стоя внимателно. Ти си възпитана. Ти си възпитана, да? Само, да. Внимателно и слушам да видя какво ще кажеш. И той ми показва някакви супер сложни неща. И аз му казвам, ви сега, това е нещо с коефициент на сложност 10. Да. Защо трябва да правим хореография и подръжки коефициент на сложност 10? По-добре да направим нещо с коефициент на сложност 6-7 и да го изиграем за 10 и всичко да е окей. Okay. Не, той каза, ти ще го направиш с коефициент на сложност 10 и ще го изиграеш за 10. И аз резистирах в началото, защото защото наистина ми беше много трудно, но и, много хора ме питаха, нали, тя Иляна в ефир ме попита, добре, защо му уидисваш на акъла, защо даваш да ти се случи всичко това? И аз знам вечер се прибирам вкъщи и си легнах и си казах, защо? И всъщност, той не го прави от желание да ме доминира или от някаква такава, нали, един тип зловредна амбиция, просто той обича танца. Той иска да бъде красиво. Той свързва танца с една по-висша реалност, едно красиво изкуство. Добре, Наско, ти не се ли притесни в началото, като разбра, че ще трябва да танцуваш с доктор Неделя Щонова? Аз, когато разбрах, защото вървеше промото на предаването, имах така тайната надежда да съм с... Започна да разбираш кои са звездите. Да, и имах тайната надежда да съм с доктор Щонова. Не само заради това, което съм виждал в работата й, а просто си представях, че нашата двойка ще си отива, а в тези танци е много важно двойката да си отива, да има флуидност, да изглежда по начина, който е така, за спортните танци е много важен, стилистично да изглеждаме добре. Аз си представях, че това е моята партньорка в това предаване и не съм сбъркал. Имаше ли момент, в който нещо кликне и си казахте, ето този момент вече ми преминава в друго общуване? За мен, кажи ти. Друго общуване... Танцовото ни общуване, ние сме го направили така през сезона, изградили. Наистина аз се чувствам, че имам достоен партньор до мен. Това е нещо, което мога не, да съм може би благодарен въпрос е, към в момента, в който се сдобрихте и започнахте, в кавички го казвам, да. И започнахте да работите в хармония. Защото, както и двамата си признавате в началото, то беше очевидно, че има прескачат искри. Хармонията започва в 11-та, 12-та и 13-та седмица. Така ли? Добре, за теб почна в 11-та, 12-та. За мен имаш един много момент, който много ясно помня. Когато играхме Фокстрот, защото той пак поставя някаква супер трудна хореография, при която... Ниво на трудност 10. Ниво на трудност. За него 10, да. За мен 110. При което 200, при което един дълъг диагонал и аз трябва да го мина с шпагат на десен крак, с шпагат на ляв крак, шпагат на десен крак и накрая нещо към. И в зала... Моля? И в залата беше студено. И ние го правим това на генерална. След това имахме още едно изиграване. И аз усетих, че 7:30, когато направих шпагат с левия крак, разтегнах нещо брутално, както се оказа после, направих голям кръвоизлив в двуглавия бедрен мускул тук отзад. Но аз това го разбирам после, когато отивам на ехограф. Това става 7 часа, ние в 8 трябва да играем на живо. Качвам се горе, опитвам да загрея, виждам, че не мога. И виждам, че съм тотална щета. Тоест, аз съм се контузила. А погледите? Ужасно и плача. След един час излизам, аз отивам при него и му казвам, трябва да сменим хореографията. Аз така му го казах, защото под стрес много ме боли. Да. И мен ме е страх да не прецакам ефира. А танца беше самото съвършенство. Но просто ти опираш биологичен лимит и виждаш, че не можеш да го изиграеш, защото час преди живото изпълнение ти се контузваш. Казвам, измислила съм какво да направим, нека да го променим. И той ми казва, ти ще ми кажеш какво да направим? Не. Ще го направиш така. Аз казвам, аз не мога да го направя така. Той каза,
искаш ли да напуснеш формата по медицински вечери тогава? И след това, това става една, сега, една имам... минута, след което той само се обърна и ме погледна и каза: болите? Добре, ще променим. И просто в рамките на една минута аз видях, той просто видях в очите му всичките сезони, които смениха, обърна се към мен и ми каза: какво си измислила? И аз тогава се разплаках. Много го обикнах в този момент, защото той е много... А той тогава те видя и те разбра. Видя и ме чу и ме разбра. И от този момент, когато той малко... Той каза: разбираш, никога в живота не ми се е случило 5 минути преди ефир да си променим хореографията. И също това, че го направя, трябва да влезем. Благодаря. Всичко, което сме репетирали, зад тези танци стоят разкадровки по секунди, да, камерите, да, в кой момент къде те дават. Ти не можеш просто така инцидентно да промениш. Да, да, да. За това и на нашия народен танц бях с счупена костица, която все още да, е неоперирана. Нека да разкажем. И... тогава се срещнаха характерите, т.е. аз, който съм готов да превъзмогна всичко и на всяка цена с най-голямата болка да танцувам, и всъщност човека, който не е професионален танцор и когато има силна болка, по-добре да промени нещата. Но най-хубавото е, че флуидността между нашата двойка тогава се сблъска и аз намалих на 50% това, което е усещането на спортист, танцор, да, желанието ми да е по най-перфектния начин, и си казах: тук най-важното нещо е да се погрижим за нашата звезда. Защото нашата звезда е тази, която ще станцува този танц. И тогава всъщност не, ние... Не е ли да се погрижите и за човека? Освен... Разбира се. Точно това да си така. И в този момент мен ми даде един клик. Ти разбираш, това е онази... Това клик, както типите имали... Това е онази химия, която не е физика. И той подходи толкова човечно. Той прояви разбира, защото той е педантичен танцор, да, и прояви човечност и каза: добре да го направим. В този момент той ме спечели, аз си казах: каквото искаш да правиш на хеликоптери. От тук нататък сме следно. А на тебе коя ти е счупената костица? На левия крак. Аз... Сега все още? Все още, да. Аз три лайфа играх с много силни опиати, които директно вглезе на... се поставях. Много благодаря на доктор Кристиан Комитов, който беше неотлъчно до мен. Замразяваше ми крака, биеше опойките. Наистина беше период на две седмици, в които аз можех да танцувам почти само на лайфовете. През другото време, куцайки, значи, се придвижвахме. Ме изумява, а как го счупи това? На народния ни танц, на генерална репетиция се случи от един скок, който след това махнахме. Ето и аз махнах нещо. Не го изиграх на лайфа, защото просто нямаше как повече да се случи. Но тук е и мястото да благодарим, освен на медицинските специалисти, на хората като Велина Балинова, която ни беше главния редактор в това предаване. Защото, знаете ли, това танцово шоу не е просто само танци. За да докоснеш зрителя, ти трябва да покажеш какъв човек си. А редакторите, които работят с нас, те знаят всичко за нас и знаят да извадят всичко това, което ние притежаваме като хора, като човеци, за да може хората да видят всичко така извадено на масата, с което ние разполагаме, за да може да гледаме красотата от изкуството и красотата от човека. Добре, Неделя, кажи ми как според теб, според твоя анализ, твоя прочит, успя да биеш Дара и Натали? Искам да ви кажа, аз самата, когато го казах вчера, се чувствах като в друга реалност. Аз не очаквах изобщо. Бях смаяна. Може би защото от самото начало, те даже продуцентите и редакторите ми казаха: виж, не е стратегически правилно да го казваш, но сега ще си го кажа, когато е минало. Аз не влезнах в този формат, за да се състезавам. Дори вчера ми направи впечатление, че Франческа също го каза: Неделя, ти си тук не за да се състезаваш, а за смисия. И аз казах: да, точно това е истината. Аз влезнах в този формат с идея с мисия, с много ясно дефинирана мисия. Искам хората да обичат движението, да имат респект към грижата за себе си, да са проактивни и всичко, което правим в света на здраве. Ема ти си носиш и спортния хъс, и то всъщност няма как без него. Хъс, обаче, деси, едно е да... Това с танците е съвсем различно нещо. Не, но с нощи специално, когато и в смисъл, ние чухме всички комплименти и високи оценки, които Дара получи напълно заслужено, бих напълно казал. Абсолютно, аз най-вероятно и вие бихте се съгласили. Абсолютно. Ясно е, че всички се раздадохте невероятно и направихте изумителни неща, но на този фон... Ами не знам, те ни попитат. Ти да успееш да събереш повече зрителска подкрепа.